положението е тежко. Тъй като не мога да спра да си купувам нови гримове, трябва да освободя малко място, като изхвърля някои от старите. И тук имам някои неща, които са ми на сигурно 5 години. Ето този хайлайтер, който между другото почти не е ползван. Просто трябва да отива в боклука. Имам още един, който е същия, но друг цвят. Този поне съм го ползвала доста и не ми е толкова жал. Този руш на Aura. Много си го харесвах, но вече също е много стар. Този руш, който също е на много години вече. Не е сред най-добрите, но ако си на бюджет, не е лош. Още един руш, който е смесица между руш и хайлайтер и между другото го обожавам. Ето го как изглежда. Много ми е жал, че трябва да го хвърля. Може да мине за дюб на Charlotte Tilbury Light Wonder в цвят Peach газа. Нещо, което може да си замине преспокойно е ето тази пудра на Манхатън, която не искам да казвам на колко години. Мисля, че е на почти 10.